и пак ще хора гол. Хо-хо. Ей, виж мене няма да ме запомнят като поредният интернет хомо, бандит зад профила скрит. Хемороид, фащаш ме на улицата, мен I love this shit. Виждаш от гащите ми се подава на монов клик. Давай по-спокойно, не ми козеруй като войник, да не чуя след малко на куката тъпия вик. Стой, аз правя рязък завой и фърлям в крастите си моя кост. Лесно ми е лятото по чехлички бос с квотник и къси панталонки. В джобчето ми дрънкат лишета семки и бомбонки, но заради тях куките с патруки правят клумки. Ме няма на место, престъплението има само клонки. Без от петятъци от пръсти, защото с куките от първо вече сме гъсти. Физиономите им ги знам, както зубър се знае урока. Виж бе, ще е бава в шока, внимавай да не те удари тока. И знам, че си кука, ако ми говориш за кака. Белчо Папазов, да така го знам аз. Кои сте ви, защо имате цял конвой зад вас? Оборудвани папараци с фотоапарати, развалени мераци и грешни дебати.